Днес ще направим интерпретация на Twix. Сигурен съм, че много от вас са ги опитвали и ви харесват. Но въпросът е, мога ли да ги направя по-добри от оригинала? И то тази рецепта преди лятото. Няма да ви казвам колко захар съдържа. Пишете също така долу в коментарите, ако искате да сготвя още някоя интересна и известна рецепта. Добре, хайде да ги направим. Едва ли са толкова сложни за интерпретиране. Първо ще си претеглим нужните продукти, които, както знаете, оставям подробно долу в описанието. Ще си подготвим касиролка с малко вода, за да разтопим маслото на водна баня, а през това време може да погледнем ето този интересен канал и да се абонираме за него. Разтопеното масло ще смесим с претегленото брашно. Добавяме още захарта, а там където има захар има и щипка сол, както и 2 жълтъка. Много ми се искаше да не се цапам, ама налага се. Само да знаете, че ако прекалите с брашното, тестото ще стане ронливо, затова ще го оставим малко в по-течно състояние. В неголяма тавичка с хартия за печене ще си прихвърлим сместа. Изравняваме с помощта на лъжица. Аз гледам да е с дебелината на оригинала, или поне да си доближава. Нали това е идеята? Да, и правим тези дупчици, за да не се издуи при печене. И да, влиза в предварително загрята фурна на 190 градуса и печем за 30 минути. През това време си правим един много готин карамел, нужен ни за втория слой от Twix-ито. В тенджерка изсипваме захар с малко вода и на средна температура ще оставим да се разтопи. Ще ни е нужно още кондензирано мляко, сладкарска сметана и отново масло. Добре да е и малко ванилия. Ще е нужно да сме изключително бързи и продуктите ни да са в готовност, защото захарта от приятно разтопена и много ароматна бързо загаря и започва да горчи. Прибавяме първо сметаната към разтопилата се захар, която съм изсипал предварително в сосиерка, че се почувствах като дървар. Директно с кутийката да работя. Нищо против дърварите де, хубави хора са. В началото ще ви се получат бучки, но не се притеснявайте от това. С непрестанно бъркане те ще се разтопят. Идва време и за кондензираното мляко. Няма да го добавяме цялото. Да не забравяме, че той има висока концентрация на захар. Накрая една истинска калорична бомба. И накрая, точно когато сме редуцирали течността на половина, е време да прибавим и маслото, което когато е студено ще направи консистенцията по-кремава и по-гъста. Ето такава консистенция трябва да има карамела, но за да притежава този така познат аромат, добавяме и малко ванилова паста. Тестото ни е изпечено, ще го оставим да се темперира преди да има допир с карамела. След това разпределяме карамела, който също сме темперирали. Забравих да ви кажа да не го опитвате докато се готви. Преди да добавим сметаната, захарта достига до 180 градуса. Изгарянията се случват толкова бързо. Оставяме добре да се охлади в хладилника. Аз даже за кратко ги оставих във фризера, за да стегне по-добре. Добре, остава да направим само и шоколадовата обвивка, която в оригиналната рецепта е с млечен шоколад. За целта ще разтопим 300 грама на водна баня. И да, това означава, че добавяме още захар към рецептата.
Вие какво очаквахте? Наистина трябва да е добре стегнало, иначе се почва едно разтапяне, едно лепкане на карамела. Бързо премахваме хартията, защото е време да нарежем парченцата. Сравнявам размерите и се залавям за работа. Осъзнавам, че ще мога да направя Twix за цяло село. Имам адски добро предчувствие, че ще се доближим доста до оригинала. Та хубаво ги потапяме в разтопения шоколад, но това не е всичко. Не може просто е така да ги топнем върху някаква повърхност и да се разплюят като желе на горещ асфалт. Затова ще използваме решетка, та да има къде да се оттича шоколада. Ще се опитам да направя с помощта на лъжичка тези леки очертания, които имат закупените от магазина. В заключение мога да кажа, че десерта се прави изключително лесно. Може би не успях да направя формата толкова прецизно добре, както оригинала. Но дали съм се справил добре, това ще оставя на вас да прецените. Това, което обаче аз знам със сигурност е, че не бих си купил този десерт отново. Не, че го правя често, избягвам толкова калорични неща, но не бих го направил, защото съдържа толкова много захар и не би го препоръчвам и на вас, и на вашите деца. Дано никой от компанията не ме чуе. Приятели, това беше всичко от мен за днес. Дано рецептата ви е харесала. Ако е така, споделяйте, харесвайте и ще се видим само след няколко дни.